Долна Мания, Кула, Делта, Браво, Чарли, разрешете запуск. Запуск разрешен, Делта, Браво, Чарли, готовно за ролиране, доложете. Разбрано, запуск, Делта, Браво, Чарли. Долна Мания, Кула, Делта, Браво, Чарли, разрешете ролиране за около 127. Изпълнителен полосат 27, разрешено, готовно за отлета на долучата. Разбрано, Делта Браво Чарли. Долна Мания Кула, Делта Браво Чарли, готов за излитане. Делта Браво Чарли, Долна Баня Кула, излита на полоса 27, разрешено, взят картин на 5 излитането по маршрута на Бирите от 2 желанта височина, в района на Радвил, 130.6 съплета. Разбрано, Делта Браво Чарли. Делта Браво Чарли, как ме чувате сега? Търсих ви няколко пъти, на мен ли чувате? Сега ви чувам отлично. И аз ви чувам отлично, каква височина желаете да набирате? По 10 000 фита, в момента съм 5200, да, Боровец. Продължавам по маршрута за Говедарци, 10 и 10 минута, след това Малиовица, 10 и 20 минута и след това ще ви показвам до обратно. Делта Браво Чарли, правилно ли разбрах? Говедарци 10-та минута, Малиовица 20-та минута, а Мусала? Мусала 40-та минута, ще ви искам работа над Малиовица за 10 минути. Разбрано, разбрано, прилитане на Говедарци, желаете 10 000 фита, да? Да, 10 000 фита, безопасната ми сега става зона е 11600, така че съм под нея. 10 000 фита, може ли да бъде ешелон 100 по 1013, за да контактувам с контрола за прилитащите? Ами ще се опитам да съм по-низко, даже 9500, там някъде. Ако е 9500, е моя височина и няма проблеми, но за 10 000 трябва да съгласувам и трябва да знам по какво налягане е тази височина. 9500 ще стара, подаляне 10-13 с вас. Разбрано, 9500 по 10-13 е разрешено, ако не ви устройва, ще съгласуваме за по-високо. Разбрано, Делта Браво Чарли. София Център, Танго Майк Хотел, добър ден. Танго Майк Хотел, София Център, добър ден. Включете на транспондера 32-24. 32-24, излетяхме от Долна Баня за Румен 4000, от там Вора на Полис и за Ход Поюса. Имаме разрешение от Ваня. Да, зная. Включихте ли на транспондера, военните искат да ви виждат? Потвърждавам, имаме 3224 в момента. Точно така, в такъв случай работете с блокада 124.0 124.0 блокада. София център, Делта Браво Чарли, Дан Малиовица, разрешете работа за 10 минути.
Делта Браво, Чарли, разбрано, край на работа до завета. Разбрано, Делта Браво, Чарли, доволно край на работа.
Мега център, Делта Браво Чарли, край на работа на Малиовица. След това пътрътва по това, 10:30 минута. Много ви чувам, този център, Делта Браво Чарли. Делта Браво Чарли, сега как ме? Сега ви чувам идеално. Разбрах ви, подхождане на Мусала до Ужет. Разбрах ви, ще доложа по това Делта Браво Чарли. Разбрано, разчет.
петък ще бъде предаден на Горна Кула. Останете на връзка на първи канал. За мен там е забранена зона, обременно отделена зона от земята до ешелон 245. Разбрано, достатъчно високо ли сте? Получаваме сигнали от много институции, които се интересуват кой сте и защо летите там. 9300 фита. Да не е много ниско над района, защото трябва да пишем обяснение. Не е ниско, поне на 500 фита съм над района. Разбрано. Център, Делта, Браво, Чали, разрешете стечение до 5000 екипа, прибирам се слова, Баня, 10.45 минута. Делта, Браво, Чарли, разбрано, разчитате 45-та долна баня, подхождане до лъжета. Разбрано, Делта, Браво, Чали. Делта, Браво, Чали, над Костенец, разрешете снижение до 1000 фита.
Сигурно ли сте, че сте над костене? Дело костене. Дело костене, се разрешавам снижение до 1000 фита, след това прелитане на плазмата, да получа 0,9 така. Разбрава от Делта Дрънка. Делта Браво Чарли, над главна 1000 фита. Включване към кръга, разрешавам се полуса 0,9. Към твой кръг, северен южен. Както ви е удобно, за зона 5. Делта Браво, включване в северен кръг. Разрешавам се към северен кръг, на финала за 0,9 луша. На финала за 27. Която полуса ще изберете, няма проблем? 27. На финал за 5 на това душа. Разбрал, Делта Браво. Вятър 0,92-3 метра в секунда. Да, беше ми. Добре. Благодаря, изтрих. Спасибо.